до край внимателен Пламен Андреев, за да предотврати попадението в тази ситуация. Още веднъж ситуация в наказателното поле на сините. Тук вече Елитон праща топката във вратата на Левски за втори път в 80-та минута. Асистенцията отива на сметката на появили се преди малко Бирсент Карагарен, който много прецизно изпълни корнера. И ако преди малко Пламен Андреев успя да спре един от двамата централни защитници в лицето на Симеон Петров, за централния защитник с фланелката на ЦСКА 1948. Оставен е Елитон да може да набере скорост в наказателното поле, придвижвайки се към вратата на Пламен Андреев. Илиан Стефанов беше човек отговорен за неговото опазване. Не стори достатъчно обаче Илиан Стефанов, за да предотврати удара на Елитон, за да спомогне с действията в защита. Достатъчно сила имаше в изпълнението на Елитон. Достатъчно добре успя той да насочи топката. Той с добра индивидуална проява. Стоичков влиза навътре. Удар с левия крак. 1-0 за ЦСКА 1948. Страхотно попадение на младия Стоян Стоичков. По много добър начин напредна от ясно попадение от младия футболист на ЦСКА 1948. След като отбеляза един гол, втория кръг на ФБТ Лига, той ще противопостави отборите на ЦСКА и Крумовград от 21 часа и 15 минути, така че много-много интересно ще бъде и на стадион Българска армия. Удар с глава, вече резултата е 3-0. Този път Георги Русев след статично положение може би позабравиха определено най-низкия в наказателното поле при този корнер Георги Русев. Абсолютно забравен в опит на защитниците на Пирин да опазят Елитон. Да попритиснат съперника и да стигнат до едно попадение, което да донесе повече спокойствие. Защото с изминаването на минутите на втората част, нещата могат да стават много по-опасни. Само че Педриньо се реваншира изцяло за своя пропуск от бялата точка, откривайки резултата в 47-та минута. Около 70 секунди бяха нужни на играчите на Атанас Рибарски да започнат. Четири попадения в последните пет в боя за Педриньо във всички турнири. А именно за този ранен гол говорихме, защото с напредването на срещата играчите на Любослав Пенев ще се чувстват все по комфортно и по-комфортно. Те вече обаче трябва да се опитват да изравняват резултата. Казах, вече си 2-4 точки в своя актив. Успяха да победят Етър още в началото на шампионата. След това записаха и равенство срещу ЦСКА в настоял Българска армия. Сега Греда. И след това топката премина ли гол линията? По-скоро да. 1-0 в полза на ЦСКА 1948. А гол майсторът е Бирисен Карагарен. Но след това при добавката нямаше какво да направи. Страхотен удар на Педриньо и страхотна намеса на Ники Кръстев. След това обаче вратарят на белите нямаше отговор срещу добавката на Бирсен Карагарен. Още веднъж страхотното изпълнение на Педриньо. Заостри вниманието върху този футболист още в началото на двубоя, че е един от най-опасните за състава на гостите. Именно на големия голмайстор от близкото минало на английския национален отбор Уей Руни. Отново атака за гостите. Педриньо от тази позиция от цели градата. Отново шутира Педриньо. Отново проблеми за Николай Кръстев и този път Руни Ева не бърка. При третия опит камерунеца праща топката в мрежата на Николай Кръстев. И отново всичко дойде след страхотните действия на Педриньо, който в този момент да я лови. Ето виждате, по-скоро трябваше да я буксира. А след това Руни Ева нямаше как да сбърка от тази позиция. Нямаше и реакция от страна на бранителите в бяло.
Живко Атанасов. Претенциите бяха за евентуално докосване с ръка от Стив Фуртадо. Нищо нередно обаче в тази ситуация според съдийския екип. Добро подаване и изравнителен гол в 73-та минута, секунди след като се появи на игрището. И се струва ми се първото си докосване до топката. Видър Орн Кьартансон успява да се разпише за ЦСКА 1948. Добре успя да намери позиция в наказателното поле пред Живко Атанасов. Достатъчно качествено беше и подаването на Георги Русев, за да може Кьартансон да има прекрасна опция да завърши. Страхотно придвижване, страхотно подаване. Всичко това води до изравнително попадение за ЦСКА 1948. Вутов. Обходни действия от страна ЦСКА 1948 около наказателното поле. Поредно центриране и кой друг, ако не е Ивайло Чоче, вероятно да донесе победата на гостите. Борба, която продължи в рамките на целия двубой и изглеждаше, че може да бъде неуспешна. А полузащитника успява да отбележи своя втори гол през сезона. В част от тях се стига и до нарушения. Русев. Хубаво подаване на Георги Русев. Този път изстрела на Ивайло Чочев е точен. А ЦСКА 1948 излиза напред в резултата. Още един момент, в който Ивайло Чочев е изпуснат. И тук вече нямаше грешка от капитана на ЦСКА 1948. Гол номер 4 за него. Страхотно придвижване от Ивайло Чочев. Нито Джеймс Етоа, нито Антонио Перера успяха да реагират. Близо 90 минути защитата на канаръчната не може да намери начин, по който да се справя с центриране. Заявявайки, че съперника залага на бърз футбол. Футбол израснал много при Томаш. Георги Русев. Влиза Георги Русев на казателното поле. 1-0. За ЦСКА 1948 българския национал бележи и то с левия крак. Сега реализира за 1-0. Неточността е на Ангел Лясков, който срещу двама реши да играе сам. Загуби топката. Георги Русев продължи. Атаката беше така конструирана и в такъв момент започнала, че трудно Локомотив Пловдив можеше да се прегрупира. И заради тази трудност се стигне и до попадението. Възможност за Педриньо! Какъв гол! Запазената марка на футболистът с номер 8 на гърба Педриньо. Преодолява Пламен Андреев. Педриньо извежда ЦСКА 1948 напред в момент, в който Николай Панайотов може би като изненада Педриньо. В добре позната роля с марково изпълнение от над 30 метра. Извежда домакините напред. Надали може да бъде винен по какъвто и да е параграф тук Пламен Андреев. Срещу на отбора. Има ли силите да го направи? Има ли силите един от най-силно представящите се вратари в елита на България Максим Ковалов да отрази тази топка? Сигналът е даден. Ивайло Чочев стреля, спасяване на Ковалов. Ще има добавка. И Вирсент Карагерен записва името си като първи гол майстор в този матч. Интересни ситуации. Но все пак. И неговото изпълнение. Топката в крайна сметка попада в мрежата. 1-0 в полза на ЦСКА 1948. А комбинацията е много добре позната, именно тази, за която говорихме. Георги Русев към Ивайло Чочев. Краен резултат. 1-0 в полза на гостите.
което направят и домакините в дефанзивен план. Тук Преслав Боруков бе човекът, който трябваше да опази Ивайло Чочев. Не съм сигурен дали Чочев успя да играе с топката или по-скоро играч на домакините е изпратил в собствената си мрежа. Да видим все пак. Ами... Пак шута на Деян Лозев, който пък всъщност е първия, който ще попадне в графата точни за Арда. Ценов. Точно подаване, не се получи комбинацията с Дъскалов. Юруков, Елма Митетаха, Бубакар Тунгара, фаулиран, авантаж обаче. Глежда изключително недоволен от начина, по който неговия отбор се защитава. Ивайло Чочев бе човекът, който в случая игра с топката, продължи към далечната града. Неделко Пищевич пък със сигурност направи достатъчно, за да я изпрати в мрежата. Остава сега въпросът дали той е бил в продължена топка от Ивайло Чочев към далечната града, където беше Неделко Пищевич. Да видим дали и сега играчите в червено и бяло ще успеят да се възползват. Центриране на Георги Русев. Елитон стреля с глава 3 на 0. Ами просто днес защитата на Арда няма отговор на това, което представя отбора на ЦСКА 1948 при статичните положения. Този път още едно доста добре познато лице за състава на Николай Панайотов при подобни ситуации. Елитон. Именно Цонев сега ще изпълнява корнера. На Геннадий Ганев в минутите преди двубоя, така че очевидно, ако наистина има травма, тя не е много сериозна. Сега Георги Русев с добър шанс и резултат е открит. Подаване на Петриньо и удар с глава на Георги Русев дават аванс на ЦСКА 1948 в 19-та минута към наказателното поле. Оставен непокрит, забравен от полузащитниците и защитата в зелено. Робърт Мазан също бе близо, но нямаше как да противодейства на Георги Русев. Струва ми се и подаване на Русев в наказателното поле. Елитон с удар 2 на 0 за ЦСКА 1948. Говорихме за това колко опасен може да бъде този отбор при статични ситуации. Гол номер 12. Най-радостен Елитон Джордж бе оставен непокрит. Успя да отправи нещо като удар. По-скоро се получи подаване. Ивайло Чочев, както винаги, на точното място, в точния момент, засичайки топката във вратата на Матвей Игонен. Ранен аванс през второто полувреме. По-точно рано увеличаване на аванса през втората част за гостите. Чочев. Добро изпълнение към Педриньо. Той достига до топката и вкарва трети гол за ЦСКА 1948. 3 на 0 за гостите. Ивайло Чочев с великолепно подаване. От такова изпълнение от Ивайло Чочев. Отлична комуникация между двамата. Отличен тайминг на подаването от Ивайло Чочев и на придвижването от Педриньо. 3 на 0 за ЦСКА 1948.